Невромиелитис оптика, познато още като НМО, е рядко заболяване, засягащо до 5 души на всеки 100 000. НМО често засяга хората в разцвета на живота им. НМО може сериозно да влоши зрението, подвижността и независимостта на човек в рамките на един миг, както и да доведе до чувство на тотално изтощение. НМО може значително да повлияе на човека, на семейството му, както и на всеки аспект от неговия живот. Заплахата от рецидив е постоянен повод за притеснение. Ежедневието може да стане непредсказуемо, а бъдещето неясно. Правилната помощ и подкрепа може да донесе стабилност на засегнатите от НМО и да намали последствията от заболяването. Това дава възможност на хората да правят планове за бъдещето. Хората с НМО искат да правят колкото се може повече неща, възможно най-дълго. И да планират бъдещето си отвъд НМО.